Малко по-добре. Ударили 500. Аз в 378 деца, а в подгряващата група и в групата от 3 до 5 години са 128 деца. Общо прави 506. Миналата година бяхме под 500. Един силен аплодисмент за всички участници. И сега, може би е най-добре, защото отец Милош е тук сред нас, да му дадем думата и микрофона да освети яйцата и да пожелае успех на всички състезатели в борбата. Чупина и Таслаков. Първо ми позволите да кажа едно огромно благодарство за това, че вие подкрепихте да се проведе този фестивал и да направим това, за да можем отново за 32-и път да радвам децата не само в Босилеград, а спокойно мога да кажа и на Балканите. И преди да ви дадем думата, искам да ви предадем този плакет в знак на благодарност. Ето, това е малък жест за това, което правите и ги подкрепите. Давам ви думата за приветствени слова. Благодаря ви много. Изключителна чест е за мен, че съм тук. Искам да ви пожелая весел празник и да продължавате все така, защото вярата, езика и традициите са това, което ни съхраняват като народ и ние трябва да ги пазим и да ги предадем на децата си. Бъдете живи и здрави и весел празник! Много благодаря за тези прекрасни слова, желая успех и благодаря, че сте днеска в Босилеград. Също така, тук сред нас е и генералният консул на Република България. Бих поканил на сцената господин Димитър Цанев. Моля ви, сменте за консула. Много благодаря. Давам ви думата, господин консул. Уважаеми сънародници от България, уважаеми сънародници от Сърбия, уважаеми сънародници от Република Северна Македония, уважаеми сънародници от Молдова, Христос Воскресе! Велик ден е един от най-хубавите православни празници. Той ни напомня, че дори след най-тежката зима следва прераждане. Това послание трябва да го носим в сърцата си и да знаем, че колкото и да ни е тежко днеска, винаги ще дойде промяна, която ще донесе по-добро бъдеще. Искам да предам специални поздрави от министъра на външните работи на Република България, господин Георги Георгиев, към господин Димитров за успешната инициатива за 32-и път. 32-и път се отбелязва Великденския фестивал в Босилеград. За мен е изключителна радост да бъда при вас на този празник. Пожелавам ви успех, пожелавам ви щастие и благоденствие. Честит празник! Благодаря. Имаме и за вас също, господин Занев, една грамота, знак на благодарност. Така че, още днес, моля ви, аплодисменти за господин Занев. Жизнь
изпълнят две доста популярни песни. Дано да ви харесат! Да участва, давам ти думата за кратко послание, Динко, и ще ти дам една грамота, която ще занесеш на община Банско, тъй като и те са наши партньори. Много благодаря за много години. Христос възкресе! Богати, живи и здрави и проявите на този фестивал. На Банско, с благодарност за вашата подкрепа. Благодаря ти, Димко. И последно приветствие тук на сцената ще бъде за директора на училище Гео Милев във Раднево, Иван Печев. Иване, моля се, ела тук. Мисля, че този човек заслужава един много силен аплодисмент, защото този директор над 20 години идва в Босилеград с неговите деца. Така че, Иване, мислех си снощи, обаче мисля, че така пред по-голям кръг на деца, понеже ти работиш с деца, приеми тази грамота в знак на благодарност за всичко, което правиш, а ето ти е микрофона за кратко обращение. Христос възкресе! Искам да поздравя всички граждани на Босилеград с този празник, с този хубав празник и да поднеса на Сашо юбилеен пакет, тъй като тази година нашето училище има юбилей 80 години средно образование в Раднико и 130 години от рождението на неговия патрон. Да, разменихме подаръци, още веднъж благодаря за всичко. 1-4-2 и... Продължава 156. Продължава номер 142. Продължава 139. 298 и 130. 130 298. 130 и 298. Така. 298 номер. 298. Йована Русимов от Босилеград. Тук е.
Продължава 298. Види тука. Така. Номер 133 и номер 308, 308 и 133. 308, 308 тук. Продължава 133. Дайте му подарък. 44 и брой 278 и 144. 144 278. 278 144. Тук ли сте? Айде. Продължава 278. Това ще... Кажете ми това дойде Ива. Къде ли Ива? Чекай. Ива къде е? Това ли е твоето дете? Ива ли да бие? Продължава Ива. Ива 272. Браво. 251 и 132. 132 251. Продължава 132, идеш напред. Айде, Очичук. Браво. Браво за фейрплей. Чекай, ашашка. Ай, пак по-твърди. Да. 119, продължава. Ян Конши, Нижа, 117 тука и... Брой 13 и брой 116. Сива тука, знаеш. Стоиш? Смеява ти да удар. Може да не е по-маленко. Дръжки. Така. И šta? Ти идеш далje. Иде далje, стои. Hoćeš li ti li udarиш? Ajde, dalje. Не мога да изпуснеш. Право. Иде далje, 111. И 110. Кой će udara? Može da udara. Ide dalje. 110 ide dalje. Ide. Ti ti udaraš, važi. Ovako, ajde. Bravo, ide dalje 108. Šta, ide dalje 22. Ide dalje Italija. Došlo ti slobodno moj svadbe. E, така. Еми, че биде джентлмен до надвара или... Джентлмен он да биде дамата да бие. Може ли? Нищо ти ще биеш? Айде. Айде по централна. Удари го по-лека на централна. Айде, добра защита, браво ти. Ти си по-волен, така ли? По-волен.
Може да он ще бира да ги хоće удара кога се брани. Искаш ли да удараш да се браниш? Да. Чекай. Значи, кој да се браниш или да удараш? Ништа, ајде, ти ќе удараш, ајде, 113 ќе бие. Ајде. Значи, централно, тука искам. Така. Ајде, Шашка, да видиме. Ти си по-голем, така ли? По-голем. Може да он ще бира да ги хоće удара кога се брани. Искаш ли да удараш да се браниш? Да. Чекай. Значи, кој да се браниш или да удараш? Ништа, ајде, ти ќе удараш, ајде, 113 ќе бие. Ајде. Значи, централно, тука искам. Така. Ајде, Шашка, да видиме. Да има одбрана добра. Сега, кој е по-голем од нас? 5. Ништа, ја се договориме кој ќе удара, кој ќе се заштава. Не е битно. Ај, едно ломач. Едно дека тука испред мене малко. Сега, дај ми цето, даш го гол. Дали се браниш? Сега се браниш ти? Или удараш? Да удараш извеш? Или да се браниш? Да браниш? Добро, ајде. Ударно сгоре централно. Ништа, 112 продолжава. Да, така. Вземам го с тобом. Каричка да вземем с тобом. Ајде. Ти си помалецът, може ли тој да удара? Onda bije ti da se braniš. Помалецът е. Ајде. Ела овака. Шој центарот може да спадне. Искам биете централно. Ќе даваме възможност да се учите и централно и фер и коректно да играете. Он да удара треба, да? Ова се штал. Ајде другата нека пробва. Ова нема. Кој е това номер? 18. Те се поставили? Кавалерско. Четири решения продължава. Добър ударец. Значи 84 продължава. И не се точно да добре. 83-46. Браво, честит празник! Hvala također. Ти че удариш? Стока. Нема ја, нешто, вчера уморан зле и късно стана. Ништа, кој си стана? 80 години. А не си видиме пак другата? Не може, нема ти Имаме битка напокон. Че има битка, ще кажеш. Изволите. А сега. Искаш ли да удариш, да биеш? Мој, ти Ще ти джентълмен, ще го наддарам. Те поставили малко. Каваляк ме пуштаво. Ще кажа, центъра леко. Не, можем да пишем свободно. Шашка, втория само. Нищо. Број 75 продължава. О, леле! Имаш натада. Следващи 50. Još mi se njao. Ајде да ударец. Номер 4 продължава. Тебе пак имаш, шефе. Ајде. Нема се срам кој да е месецът. Нема жентълмен кавалер. Така удариш. Ами, добър имаме. 12 продължава. Да, децето. Udara ovdje koliko si igrao, bil si malečko. Вие нещо го не попадаме. Едно се све се све. Има чакай. Има два. Evo ti pomam bata. Ti pomam. Budi tam idi. Кавалер тука. Тука после това. Удари.
добар ударец. Важно sam na jednu pesmu. Ja sam mnogo zadovoljna. Dobar udarac od 17 продължаваш дале. А за тебе момента протипът, изволите. Айде, идеш долу, чекай. 50 и 52. И 52. 5-0, 5-2. Пересей тука. Пересей ба тук. Вижте, имаме на вече ударат. Не се намести. Нища. Имаме 50 продължава. Имаме тук Гошка. Айде. Имаме битка. Къде вече идеш? Искаш ли да... Айде. Добър удар от 53. Продължава 53. Така да има раница. Петдесет 73. Кавалер ще видиме браво кавалер тук. Искам аплауз тук и кавалер. 16 стана još, голема борба предстои. Еми, да, 4 дале иде, подържаме дале яйцето. 4 иде дале. По-маленка, айде. И добър удар! Има пехар за тебе все пак, нема везе. 4-2 продължава, али ти имаш трето место. 7-4-2. Аймо, гледате какво иска гледа. По-малко. Две кукли. Сад. Айде, и ко свикаш ти? Айде. И ко? Ти си Анастасия, а ти? И ко беше името? Слика. Готово, супер. Леле, колко сте добри. Айде сега, финала. Кой ще ударя от вас? Кой ще ударя? Айде. Да, види. Намеси яйцето. Айде. Финалето иде на 107 при Анастасия първо место. Второ место Катарина, имаме тук. Сега. Свака част, честитаме на победа. Честитаме на победа. Свака част. Браво тук, Сите 4 деца горе да дадеме пехар. Браво тук. Деца не е имало. И така. Алани ме мога да слушам. Да го изрушаме заедно. Дайте една кутика да Стави тук. Пръдяме тресме ко студентите, после се очистиме. Точно така. Държим ти, айде. Проверка на яйцето по регламент. Да, чисто яйце. Абсолютно чисто и перфектно. Айде всички панду да не япеме заедно, ја ќе ова. Еди ти мало, хочеш мало да... Пишеш малко ова. И тоа е тоа. Много е добро, само нема стол. Много добро, кари сега. Микрофон, изволте. Прво наградиме трето место. Трето место прво да наградиме. Некој кој пише, да напише име на трето место, име и презиме. Трето место. Честито. Аплауз за Сара. Аплауз за Сара. Ајде. Изволте. И пехар за Сара. А, И така. снимка за Сара. Имаме снимка тука. Каде ни е апаратот?
фотоапарат, ајде оше јас треба. Ајде снимај малку. Ајде напред гостинка па. Видно да ме имамо. Мене не ми има доволно. Ајде господине вие. Ајде, ти тамо на работа. Ето ни. Трето место. Супер. Екстра. Сад ќе после да правиме општа една. Значи, Чекаш шашка за една заедничка. Сега ќе да речиш тело, ајде. Има да плачеш име и презиме. Име, презиме. На детето име. Пенева Василија. Пенева Василија. Трето место. Пенева Василија. Браво, браво. Заврти се да те види чистото со телевизорот да не има. Еве ти. Ајде мама. Високо дигни горе и имаме снимка. Ајде. Супер, маме, ако искаш и ти можеш да снимаш детето. Ајде, ајде. Она виж кој е мирна са. Не плаче више, нормално. Супер. Браво. Сега застанете тука. И имаме второ место. Второ место. Логично, браво! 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 Гледај колку голема купа. Катарина. Презиме и име да не збркаме. Катарина Катерина Стоичко. презименјак без џ само. Убаво. Катарина. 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 Записано таму кате. Земи си купата, па го пушти, а това го земи. А така, внимавај, дигни го високо. Ето така го држи. Држи го така. Готови сме. Второ место. Екстра. Аплауз! Аплауз. Ајде мама слика. Ајде мамо и ти мамо. Ајде мамо. Чекај, Тука после. спусти после. Пак гледај на таму, още една снимка правиме. Браво! Сега го Бомбона. отвора и вече иде време. Победник на 32-ро издание. Мајцата. А, ти е, кој се вика за успомена, а ова ќе ја носиш до догодина. Точно и ќе брани титулата. Шампион, еднакво. Имаше го и прошлогодишниот го имаше. Запишете точно имената, проверете нешто разбрате. Анастасија. А презиме? Анастасија Илич. Требало дека е. Колко годин? Колку години имаш? Ајде, Анастасија, мама да помогне да ти се обучиш ово. Маме, овде малку Тетка има мислим дека е. шоколада, тоа се опера. Тета бе, еј. Ајде. Тета. А тета? Извинјавам се. Извинке бе, простете, тоа на камерата ќе го обрише. Ќе простиш, па да, јас и да сме ни сме мајки малку повеќе ми се рекла, али добро сега. Браво. Ова е болја, ова е болја. Ајде, имаш победник. Браво. Браво, шампион. Браво. Значи Анастасија Илич. Одакle си Анастасија? Прокуп Нема се Прокуп или мало е преди? Прокуп ја должме пекар и дојде било. Ајмо овако да се снимамо, код мене гледаш. Ајде прво ја. Шампион. Браво, изволте. Ништа без тетка. Тетка. Ајде гледам. Са сите победници, прво, второ. Сите пекарите да дигнете високо. Високо пекари. Ајде горе, Ајмо горе. горе. Са добри, гледај кои са добри децата, ви подобри од родители. Па најдобри. Ајде. Ајде пак. Сега да се насмееме, може? Ајде си смешак. Ајде. Един степеник само. Браво. 7:30. Таман, гледај. Ја мислим да малку си го прераснала, али да. Още една фотографија и готово. Боби направи, погледај таму. И подигни пекар. Па нормално.